Хей, хей, добре дошли отново в моя канал. Аз съм Ана Вегана и в днешното видео ще ви покажа 3 рецепти за любимите ми сладоледи, които са изцяло веган, без захар, без лактоза, без рафинирани продукти и са здравословни и супер лесни за приготвяне. Тези рецепти са от моите 2 книги. Любими Бог от десерти, новата ми кулинарна книга, която излезе тази година, изцяло за сладки изкушения, които са здравословни, можете да си ги хапвате без проблем. А другата рецепта е от първата ми книга Здравословно вкусно Бог Осана. В нея ще откриете всякакви предложения за закуски, обяди, вечери, снакове, солени рецепти. И двете книги са налични в сайта ми vegana.bg, а линка оставям долу в описанието, ако решите да се здобиете с тях. Също едната от рецептите пък е от мобилното ми приложение Vegana App и нямам търпение да започваме. Така че, защо не натиснете subscribe бутона и да се абонирате, за да ме подкрепите, а аз от моя страна ще продължавам да ви радвам с нови и нови уникални рецепти, които да си хапвате с удоволствие. Първата рецепта, която ще направим днес, е от приложението ми Vegana App, което можете да свалите от Google Play и Apple Store. Имате цели 7 дни безплатен период, който е пробен и можете да използвате, за да видите дали приложението е за вас, дали ще ви хареса да тествате всичките над 400 рецепти и останалите функции в приложението като хранителни режими, списъци за пазар и още много. Започваме с сладолетна клечка с шамфастък и шоколад, който е най-любимия ми сладолед, вдъхновен от Магнум. Помните ли сладоледите Магнум от едно време? За съжаление, те са изключително недобри за нашето здраве, защото съдържат ужасни съставки. Просто не ги препоръчвам и е повече от лесно вече да приготвим домашен сладолед в домашни условия. Необходими са ви просто пасатор или кухненски робот или блендер, няколко простички съставки и специално за този сладолед аз използвам силиконови формички. Ще оставя линка долу в описанието, ако решите да си ги поръчате същите. Не са скъпи и се откриват лесно, доставката е бърза, така че поръчайте днес, за да можете да направите рецептата утре. Ами да започваме. Необходимите продукти за направата на този сладолед са пълномаслено кокосово мляко. Пълномасленото кокосово мляко, което харесвам, е на Вана Вита, биопроизход, изчистен състав и отново можете да поръчате с кода ми Vegana 5 от сайта jimbeam.bg. Тахано чамфастък, кленов сироп, щипка сол. Това е само за пълнежа. А за шоколадовата обвивка ще не трябва качествен веган, черен шоколад, кокосово масло и натрошен шамфастък за поръсване. Аз в случая нямам, така че ще използвам малини, които са лиофилизирани. Приготвя се за 10 минути и просто трябва да изчакаме 2-3 часа да замръзне. В блендер поставяме кокосово мляко от Кен, пълномаслено, тахан от шамфастък, аз харесвам този на Jimbeam и с кода ми Vegana 5 можете да го вземете с 5% отстъпка от техния сайт. Добавяме кленов сироп и щипка сол. Разбиваме всички продукти до кремообразност, след което прехвърляме получената смес в силиконовите формички за сладолед. Не забравяйте да поставите и от дървените клечки, преди да изсипете сместа в формите, след което ще приберем в фризера за 2-3 часа, докато замръзнат. Малко преди да извадите сладоледите, пригответе шоколадовата обвивка, като разтопите шоколада заедно с кокосовото масло и прехвърлите в дълбока и по възможност тясна чаша, в която един сладолед би се побрал. Дори можете да разтопите повече шоколад, отколкото ще ви е необходимо, просто за да можете да потопите целия сладолед, така че да се покрие лесно с шоколада, а остатъка от шоколада можете да прехвърлите обратно в силиконови формички и да съхраните в хладилника за дълго, да използвате за друга рецепта.
След като потопите сладоледите и ги поставете върху хартия за печене и поръсете моментално с малко натрошен шамфас тък, но тъй като аз нямам в момента, ще поръсе с лиофилизирани малини, които отново са на Jim Beam и можете да ги откриете в техния сайт. Приберете готовите сладоледи на клечка във фризера за още 10 минути, докато шоколадът втвърди и вуаля! Нашите сладоледи са готови. Насладете се на това здравословно изкушение без притеснения. Нашите сладоледи с шамфас тък и шоколад са готови и нямам търпение да опитам този сладолед Magnum, който ме връща в детството буквално. Вижте тази красота. Божествено изглежда. Мисля, че е време да опитаме, а? Шамфас тъкът в комбинация с шоколада и завършъка с лиофилизираните малини. Съвършенство! Не знам дали сте опитвали шамфас тък с шоколад, но ако не сте, трябва да пробвате тази рецепта. Препоръчвам ви я на 100%. Хайде към следващата. Следващата рецепта, която ще направим е сладолед, кафе и бисквитки от книгата ми Здравословно вкусно Бохо Сасана. В нея ще откриете рецепти за още няколко сладоледа, като сега ще приготвим ето този. Вижте колко е сладък. Той е с бисквитки, които ще направим сами от няколко простички съставки. И най-добрата част е, че за нито един от сладоледите, които показвам днес, не ви трябва сладоледена машина. Машина за сладолед. Хайде да започваме! Тъпките за направата на този сладолед са следните. Кашуто и орехите трябва да се накиснат поне за една нощ или минимум 2 часа, след което се изплакват добре и се блендират заедно с растителен протеин по избор. Аз харесвам колагена от растителен произход на Sun Warrior, който поръчвам от iHerb и имам код за отстъпка, който е Boho Life. В случая за рецептата е необходимо използването на кафе на зърна, но аз в момента не консумирам кафе, затова съм си избрала колаген, който е растителен с вкус на кафе. Ще използвам само него. Ванилова есенция. Добавяме и кленов сироп. Аз ще сложа по-малко кленов сироп, тъй като протеина е подсладен с еритритол, така че не искам да е твърде сладко. Ако използвате не подсладен протеин, сложете малко повече, както е по рецепта. И разбиваме всичко до абсолютното хомогенизиране и получаване на кремообразна смес. Получената смес разпределяме в силиконова форма за лед. Така ще избегнем образуването на кристалчета лед, като прибираме във фризера да замръзне поне за 2-3 часа. През това време ще си приготвим бисквитките. Смесваме в купа бадемов тахан, кленов сироп, овесено брашно, ванилова есенция или ванилияна прах, какаови зърна, щипка сол и умесваме бисквитено тесто, след което оформяме малки топченца с диаметър около 1 см, които прибираме в хладилника, докато сладоледът стегне. След като сладоледът се е замразил във формичките, получените купчета се изваждат внимателно и се поставят в блендер или кухненски робот. Разбиваме ги, докато се получи кремообразен сладолед.
След това към него добавяме внимателно предварително подготвените бисквитки и разбъркваме леко с лъжица. Няколко можем да запазим за украса на края. Сервираме получения сладолед веднага и декорираме с няколко бисквитки отгоре и по желание допълнително какаови зърна. Това е един от най-добрите сладоледи, които на консистенция са едно към едно с оригиналния сладолед, който можете да закупите в кутия с чудесната консистенция или тези, които се продават по улиците като джелато. Наистина консистенцията е уникална, а бисквитките са черешката на тортата като изненада вътре. Нека да го пробвам, нямам търпение. Направо, даже дори с кухненския робот се получава още по-добра консистенция, отколкото в блендера. Уникално. Кафето с бисквитките. Просто нека да си взема и една бисквитка. Да опитам. Чудесно. Невероятно е. Сладолед, който можете да приготвите дори за децата си, ако използвате този протеин, който е с вкус на кафе, а не с истинско кафе. Но дори да замените кафето с шоколад или с какао или с канела дори само, мисля, че ще е уникално. Трябва да се опита. Последната рецепта за сладолед, която ще ви покажа днес, е от книгата ми Любими Бог десерти и тя е за сладолед с матча и боровинково сладко. Приготвя се изключително лесно, дори не ви трябва блендер за нея и дори не ви трябват и форми за сладолед, а просто някаква кутия. Всички рецепти от книгата ми Любими Бог десерти са налични и в приложението ми Vegana App за вас, ако сте си закупили книгата. Трябва просто да следвате няколко простички стъпки и ще се отключите всички рецепти в приложението. Така че сега, когато става въпрос за мацане и мазане с всякакви продукти, аз предпочитам да си гледам рецептите от приложението. И сега ще започнем с приготвянето на нашия сладолед. Отново основната съставка в тази рецепта е кокосово мляко и аз ще използвам това на ванавите от Jim Beam. Напомням ви за кода ми Vegana5 за 5% отстъпка. Харесвам го, защото твърдата част се отделя отлично от течността и ние ще използваме само нея за направата на този сладолед. Така че сега започваме стъпките със следните. Кенчетата с кокосово мляко трябва да са престояли за една вечер в хладилника. На следващия ден ги отваряме и изгребваме само твърдата част, а кокосовата вода запазваме за смучи. Ще използвам матча в тази рецепта. Това е оригиналната рецепта, защото аз обожавам матча. В комбинация с боровинки е уникално. Но ако вие не сте любители на матчата, можете просто да пропуснете тази съставка и да направите боровинков ванилов сладолед. Поставяме кокосовата сметана заедно с матчата и кленовия сироп и ванилята в съд и разбъркваме с телена бъркалка. Разбира се, ако искате да стане по-лесно, можете да използвате и блендер, но аз просто ви демонстрирам как се получава без блендер. Прехвърляме получената сладоледена смес в подходящ съд, в който да замразим сладоледа по-късно.
В малка касерола загряваме боровинки заедно с лимон и малко кленов сироп, за да направим нашето боровинково сладко. Когато боровинките пуснат сока си, разбъркваме и изчакваме да се редуцират за около 5 минути. Щом течността се изпари и боровинките омекнат, трябва да се получи консистенция на сладко. Премахваме от котлона, изчакваме 5-10 минути сладкото да изтине и добавяме към сладоледената смес на няколко пъти с помощта на лъжица. Разбъркваме много леко и внимателно, като само загребваме няколко пъти, така че сместа да не се отцвети в лилаво, а да запази зеления си цвят, но да бъде леко прошарен като мрамор от боровинковото сладко. Сега прибираме във фризера за поне 3-4 часа. И преди да сервираме, трябва да изварим поне 15-20 минути по-рано, преди да се насладим на този божествен сладолед. Дългото чакане свърши. Хайде да извадим сладоледа. Последния ни сладолед, сладолед номер 3 от фризера. Изглежда фантастично и мисля, че ще е много вкусен. Сега ще го видим. Часът наистина се настъпи. Нека да тестваме и нашия финален сладолед. Матча и боровинки, матча и ягоди, матча и малини винаги е топ комбинация. Кокоса също се усеща много приятно от кокосовото мляко. Общо заето това е един много бърз, лесен, освежаващ и лек сладолед, който можете да приготвите буквално за нула време, дори без блендер. Трябва да го опитате. Това бяха моите любими сладоледи, които се надявам, че ще опитате това лято. Обожавам лятото поради много причини, но една от основните е, че можем да хапваме сладолед по всяко време, за да се охладим и няма защо да се чудим дали да изядем този сладолед или не. Просто ще го изядем. Това е формулата за щастие. Надявам се, че ще опитате рецептите. Оставете ми долу в коментари, коя от всичките ви е впечатлила най-много, кой сладолед бихте опитали първо. И още рецепти с сладоледи, за сладоледи и не само, ще откриете в приложението ми Vegan App, което можете да свалите и да тествате напълно безплатно за цяла седмица от Apple Store или Google Play. Ако решите да ме подкрепите, това ще ви струва не повече от едно капучино на месец. И ви благодаря, че сте тук. Ще се видим отново в следващия клип. Прекрасно лято!